Привет, сега съм в Бяла и исках да видя една от античните крепости, които има това е крепостта на Нос Свети Атанас. Ще поставя линкове за това, тъй като там е обяснено по-добре, но това, което виждам е, че е имало защитна стена, която е обхващала район от 35 декара. Крепостта е била използвана между 4 и 6 век след Христа. Тъй като това е било малък пристанищен град, тук е имало винарни, имало е базилика и кръщелно, всъщност две кръщелни. Поредица от сгради